Какво е вашето мнение? Първо, аз повече от всеки съжалявам, когато има убийство, но то го има в всички държави в света. Вие гледате сериали всеки ден по действителни случаи, особено местопрестъплението в Майами. Така че не е нещо, което се случва само в България. Аз бих препоръчал от Тайланд да не ми дават съвет. И от дългите им почивки, защото явно там малко се отделят от действителността. Защото този бизнес трябваше да каже, когато месеци наред сваляме следствие на нашата работа, ръста на сивата икономика, близо 3 милиарда повече от контрабанда, която им помага на родното производство. Когато горивата паднаха драстично, помните ли този бизнес ни плашеше, че по 30-40% ще да се дигне хляба, месата и стоките от първа необходимост, като се дигали горивата. А сега, когато паднаха, що не свалят цените? Това да ми дадат обяснение. След това госпожа Бъчварова не разкрие убийство. Има професионално ръководство, което го прави. И хиляди служители на МВР, които това е професия. Повече от всички искат да ги разкрият. Тези убийства и ще ги разкрият. Трябва да ви кажа, че по всички поръчкови убийства, както ги наричате през последните години, за всичките имат данни кой, кога и как ги е извършил. Но когато се сглобяват за пред съда тези доказателства, много трудно издържат там. Аз съм убеден, че ще бъдат разкрити. Както тези, които направиха килърите, наглите и всички останали. А за сигурността по Така че ги моля да се съсредоточат върху това да намалят цените на стоките, които произвеждат с ефтините горива в момента. За МВР има кой да мисли и те ще се справят. И вчера, и днес с главния прокурор, с заместник главния прокурор, с службите. Знам какво правят. Напредват доста. И смея да ви уверя, че повече ме разтревожи това, че забитите пенсионери в няколко тук пловдивски пазарджийски села. Се надявам в рамките съм им поставил срок най-късно до утре до обяд да имат задържани и обвинени. Притесняваме това, че няколко пъти им казвам да изпратят и жандармери и патрули в Овча купол, да успокоят хората. Още виждам хора, които са разтревожени. Това абсолютно има 70 души там в този център. С 7000. И да тревожат хората. Госпожа Бъчварова имаше планирано много и неколкократно отлагано посещение, което аз съм и разписал да отида. Защото работим и по много неща с Китай. Така че се надявам колегите от КРИБ да бъдат по-умерени в оценките и исканията си. Защото по тази логика 2-3 убийства могат да свалят всяко правителство, всеки министър. И те дават огромен шанс на криминалната престъпност да клати държавата, когато си пожелае. Искам да го питам господин Домусчиев, така ли мислеше, когато идваше да му помагаме за неговото хоби футбола? Искам го питам, във Франция, след такива убийства, след такива терористични акти, излезе ли бизнеса да поиска оставка на министъра или на президента или на премиера им? Или излязоха с оркестрите и с музиката и с всичките схванати за ръце да се подкрепят? Нека си изкарат почивката, надявам се като си дойдат и на мен да ми поразмине малко. И тогава мога да приема да разговарям с тях. Има ли вероятност Южен поток да бъде подновен, защото в руско издание беше казано, че България зависи? Върви една много така масирана кампания, която съжалявам, че трябва да го кажа, но се надявам анализаторите, които каните и самите вие като медии да ги отчетете. Първо забелявам България един изключително голям афинитет, едно хоби, едно любимо занятие, да не ги наричаме олигарси, да ги наричаме големи бизнесмени или големия бизнес, както те обичат да се наричат, хоби към медиите.
Ма няма един да няма вестник поне или електронен сайт. Някой по няколко. И ако мислят, че техните войни и игрички ще ги прехвърлят на държавата, и това няма да им се случи. Голямо хоби си направиха с уж независимите медии. Всеки бизнесмен с вестник, радио, телевизия или сайт. И там като ги четеш едно и също нещо можеш да прочетеш в зависимост от това, коя група икономическа да защитават. Питам, може ли аз да не знам, че Южен поток се възобновява? И в същото време да пишат абсолютни лъжи, че някой от моето обкръжение, видите ли ме гледал как си потривам ръцете и викам, ще стане. След като ние с Европейската комисия, с всички наши партньори, единственото, което сме казвали е, че искаме газовия разпределител във Варна да поема от 4-5 места поне газ. Азербайджан, Туркменистан, LG терминала в Гърция. Въпреки тази, мисля, че сравнително здрава власт, която има в момента, институционална, парламент, президент и всички останали, да я разбутаме, години наред няма да се направи правителство в България, това им го обещавам. На всички, които си правят криви сметки. С ДПС в управление нямаме види. Опозиция с удоволствие. Тогава на другите ще видя сеира аз, които всеки ден, до вчера ме прегръщаха, до вчера. Днеска ми говорят за библиотекаро, биваха сарайски неща. Ще ги пратя там да ходят да се молят при пауните. Аз на никой няма да се моля, защото имам достатъчно голяма партия. Те ще идат да се молят. Защото явно много ги е яд, че преборихме контрабандата и събрахме близо 3 милиарда в бюджет. И го няма подобни на Козио Самоковеца, контрабандистите и те, които бяха много близки до тях. Предупредих, че ще ги почна да ги соча с пръст аз, защото аз мога да преглътна ДПС за толерантността към тях, заради това, което имам като смесено население. Те няма да могат да преглътнат това, което ще им се стовари с контрабандистите на главата. Да видим министър как ще да.